Глътнах. Здравейте, хора! Аз съм TV Games. TV Games! Не шама... Стигаме би шамари, бе. Добре, имах предложение от TV Games BG, който ми гепи името, да снимам на сингъл. На сингълът. Ще започнем синглплеер. Това е епизод 15 час първа. Да, час първа, какво? Какво е проблем? Не беше страшен филм с нощи. Не беше. Не беше. Стига ми беше Мария. Затова ти съм се биснах. Вчера имах муха. Не бе, сериозно. Не бе, верно. Абе, верно е. Вярвай си, ама само ти. Анубис. Добре, хора. Ще отскоча до другото си село, за да... Ще отскоча до другото си село, за да си дам хора на това село. Само да искам. Стига, ма! Случайно снимам, сещаш ли? Ако седнеш, ще те прибия. Ако седи. Добър, значи няма да сяда. Всеки не сяда и че ще появи. Чули, не сядай. Аз клекнах. Ще отскоча до другото си село, за да си дам хора. В този смисъл. Смисълът ти е 2 шамара. Не повече. Хора! Това е Какво първа... правите? Малчи. Това е първа част на сингъла. Епизод 15 на Clash of Clans, казвам отново, ако не сте чули! Ако не сте чули... Сике! Не ме интересува. Не. Че я бил изтръпнал кръка. Викам работа. Така, първа част от сингъла. Ще се бием срещу шеф перманентен маркер. Срещу перманентния маркер. И ще го бием. Ще го бия тос. Така искам да ви кажа... Хора... Стига вече, бе! Хора, ще включа фейскама, за да видите какво става тука. Сериозно? Питам те, сериозно. Ще се изнеса. Подскачай, да, подскачай си. Да, аз тук си снимам видео, ти си подскачай. Представи, Анастасио. Добре, бе! Сике, комшике моя. Сике. Нататък. Какво стана? Удари за стола. Ударя си пръста ли? Хора, както виждаме... Абе, не ме интересува да се удра, бе. Тук ще направим така 4 великана. И ето така до 40. После ще направим пак 4 великана и 20 шебека. По-леко, бе, пичове.
леко, бе. Слушай ли? Така, хора, отново сме тук, чувате ли ме, защото хората, армията е готова. Почти. Може и да не ме чувате, защото тук става войната, Втората световна. Така, готово, хора. Нека да започваме сингъла. Ще правим по 3 битки на сингъл. Ще правим 3 битки. Не, привати. Ще правим по 2 битки на сингъл. На част по-точно. Набарах някой на някой част. краката. Ще правим по 2 битки на част. Да ми повърна. Това е първата част. Тоест, това е последната битка за тази първа част. Subscribe! Ето, виждате колко съм силен в Clash of Clans. Искам вънка. Не искам Тука. вънка. Вънка. Тука. Вънка. Тука. Вънка! Казах Тука. тука. Патика Тука. вънка. Ти си вънка. Ето виж небето. Виж звездите, виж шамарите. Земя ще падна. Аз чух Чао, да ми е хора. чехота барман. Чехота барман си е тука. Добре, хора. Чао.